Здравейте, YouTube. Аз съм NoName. И това е кандидатура за Евроград. И сега ще ви кажа какво съм направил за почти една седмица. Значи, когато почнах да се развивам, напусна, сега ще ви кажа малко по-натам. Някъде там близко до гората и видях село и отидох, видях, че там има виледжери и така нататък. Ето това виледжери. И така. Минавам. И да, сега ще ви кажа колко съм се развил. И ще се рада малко да приемат. Пак имам Boss Protection, значи. Не. И да, сега ще ви кажа колко съм се развил. Махайте се, махайте се от я съм махнал. Окей, и значи какво можеше да ви това ми е джанти тейбала, имам така малко волна, тук съм следил малко кантини. Жив залезна в там, да тук зелените само да търмозат. Имам ендер чест, който няма нищо, тук се правим честове, тук третите от неща, тук имам един сет и така нататък. Тук са печките ми, тук съм направил покрив на вали, когато вали и тук масички, тук е леглото, сега ще заспа, да няма мобове. И това ми е фермата за дърво. И се отдъхна. По-голямото после изгледава. Не играя много. Искам да се развия една седмица и когато видях клипа най-деси, че иска нови, че приема с кандидатури пак вече и почнах да снимам и аз. И ще се радвам много, ако не приеме. Искам много да играя с тях в Евроград. Ще се радвам много, ако не приеме и това беше от мен.